Жената, братко му, жената, дори в древни времена. Ловец излязъл из гората, се стряскал, види ли жена. Макар и мускулест и строен, макар добре въоръжен, но с нея губил той двубоя, от красотата и сломен. А после брак, взаимна скука, деца, скандали и рога. Къде го чукаш да се пука, ловецът шепно си стега. На пръсти да не я нервира, той вземал братва нож в стъп и съотдушник му третирал, я лъв, я тигър съблезъб. Покротна кобра с пещерите, дори художника прастар да нарисувал предпочитал и за това рисувал звяр. Предателството на войници в поводите на война, в трафика на наркотици, навсякъде търси жена. Тази тема е богата, но става късно, аз съм сам. Ще ида до една позната, мотивът ми шърше лафам.